Природата е изварено хубава и красива. Има много билки и от тези билки млякото е качествено. Специално за нашата фирма, къде го произвеждат, тук е изварено много хубаво. От свен мляко друго не се слага. Всички билки има. И катрион има, червен и жълт, даже и гъби в момента има. И млякото полезло и от билките, и от гъбите, и от цялата храна. Самото козе мляко помага много. Паша има много достатъчно гори. Тук из гората, из Балкана. Сутрин ги кърмиме, вечерно време като ги прибереме, почваме да дойме и пак ги кърмиме. Те си самички излизат на доимото. Здравейте, казвам се Грета Пешева. Ами аз се чувствам много добре в България. Не мисля, че където и да било друга да бих се чувствала толкова добре, не само заради роднини и приятели, просто смятам, че мястото ми е тук и смятам, че всеки човек може да се развива, стига да има амбиции достатъчни, дори в България. Това е магазин, който е направен от моите родители преди повече от 20 години. Приемам го като голяма отговорност, но без помощта на баща ми и без неговите насоки не бих се справила. Аз съм израснала тук. Интересното на нашия магазин е, че предлагаме стоки, които са произведени от малки мандри и ферми в България. Те се произвеждат от качествени продукти. Ние произвеждаме наши млечни продукти от козе мляко. Имаме ферма за кози. Хората предпочитат да влизат при нас, защото още от първия път, когато им препоръчаме дали ще бъде сирене, кашкавал или кисело мляко, те усещат вкуса, който продуктите са имали преди. Тук може да намерите нашето козе кисело мляко, козе сирене, изобилие от млечни продукти, кашкавали, сирена и местни продукти, както и нашата марка от местни продукти Бакали. За мен малките мандри имат бъдеще, защото всички клиенти, които до момента при нас са опитали от техните продукти, винаги се връщат за тях. Нашата страна е страхотна. За мен е по-хубава местност от тази, която сме ние в момента. Това е местност Вършец, няма. Като цяло животните ни се чувстват страхотно и смятам, че продуктите ни са на много високо ниво и не само нашите, а и на всички малки мандри, от които ние зареждаме и предлагаме техните продукти. България за мен е моята родина, моята страна. Аз обичам България. Смятам, че в България има много възможности за младите хора. За мен това е една много красива държава. Не бих напуснала България. Пожелавам на всички хора, които обичат качествените продукти, млечни и местни, да продължават да ги търсят, защото в България все още има производители от много по-манички мандри, които нямат чак толкова голяма реклама, но продуктите им определено си заслужават.